Това е многостайния апартамент на партер. В момента се намираме в гаража, който има директна топла връзка с апартамента. Ето това тук ни е вратата на жилището, отсреща е асансьорната шахта и това е вече входа към сградата. Сградата всеки момент ще вземе 15, 16 се очаква до лятото. От тук е коридор, виждаме много голямо пространство, цялото може да бъде останало като гардероб или дръчник. Първа спалня, първа баня с туалетна, вижте колко е голяма банята с туалетна към 5 квадрата и нещо. Тук имаме втора спалня, там е третата родителска спалня с още една баня и туалетна. И тук виждаме много хубава дневна. Около 35 квадрата, там е предвидено за кухнята. Тук е трапезната част, един хубав голям диван, телевизор и излизаме един прекрасен двор, близо 100 квадрата. Дворът върви по загражденията. Ще бъде изградена напоителна система с капково напояване, ще има осветление, ще бъде посадена трева от инвеститора, изложението ви изцяло и хубавото е, че тук е ниско застрояване, до 4 етажа, така че дори да построят нещо след време там, няма да толкова да ви засенчва. Така, връщаме се обратно и отиваме към пентхауса.